Шира. Хора от Северняшката фолклорна област. Размер 2/4. Броим раз и, два и. В първите 4 такта правим 2 подбивки, лост, 2 подбивки, лост. Първи такт 2 подбивки. Раз и, два и. Втори такт лост. Раз и, два и. Трети и четвърти такт са като първи и втори. Да изиграем първите 4 такта. И. Раз и, два и, два и, два и, три и, два и, 4 и, два и. Във вторите 4 такта имаме спусък, косичка, кръстоска вдясно, кръстоска вляво. Спусък с ляв крак. 5 и, 2 и. Косичка с десен крак. 6 и, 2 и. Кръстоска вдясно. 7 и, 2 и. Кръстоска вляво и набиване с десен крак. 8 и, 2 и. Да изиграем вторите 4 такта. Спусък, косичка, кръстоска вдясно, кръстоска вляво. И. 5 и, 2 и, 6 и, 2 и, 7 и, 2 и, 8 и, 2 и. Да изиграем цялата фигура. И. Раз и, два и, 2 и, 2 и, 3 и, 2 и, 4 и, 2 и, 5 и, 2 и, 6 и, 2 и, 7 и, 2 и, 8 и, 2 и. Ръцете. Ръцете се движат само по време на първите 4 такта, по време на подбивките с лост. В началото ръцете са опънати напред. На раз и се спускат и отиват назад. На 2 и отиват обратно напред. Да изиграем първите 4 такта с ръце. И. Раз и, два и, 2 и, 2 и, 3 и, 2 и, 4 и, 2 и. По време на вторите 4 такта ръцете стоят долу.